Разбакувайте с мен много нова козметика. Козметиката е на марката Purito. Това е изцяло нова марка за мен и можете да я откриете в сайта на Berker. Изглежда много красиво. Имаме много нови продукти. Първият продукт, който имаме, е ето този серум, който е успокояващ с азиатска центела. Попадали са ми много видеа за този серум и всички твърдят, че е много подходящ, ако имате раздразнена кожа, пъпчици. Моята кожа в момента е в ужасно състояние. Абсолютно винаги след като се върна от море, кожата ми просто много страда и се надявам, че този серум ще ми помогне. Ще ви направя отделно видео с продуктите, за да ги тествам и да ви споделя моите впечатления. Продължаваме към още един супер популярен продукт в TikTok. Това е хидратиращ крем с пантенол. Изгледах адски много видеа, в които хората се кълнат, че кожата им се е подобрила благодарение на тези два продукта. Ако имате дразнена кожа, нарушена кожна бариера, проблеми с кожата, то задължително трябва да ги тествате. Аз просто нямам никакво търпение, още тази вечер ще ги тествам. Имаме и още един успокояващ крем, който е с вода от овесени семена. За него изгледах също супер много видеа. Много често сравняват тези двата, като се споменава, че тази консистенция е доста по-лека от тази и този продукт е по-подходящ за смесена към мазна кожа. Ще тествам отново и ще споделя. Моята кожа е проблемна, смесена към мазна и нямам търпение да видя как ще се отразят на моята кожа. И следващите два продукта са слънцезащити за лице. Имаме течна слънцезащита, която е в 50 фактор. И една, която е под формата на стик. Аз лично съм доста развълнувана за този продукт. Предстои да тествам всички продукти в отделно видео и ще ви споделя какви са моите впечатления.